Заводът в румънския град Крайова става собственост на Форд през 2008 година. Той се намира на по-малко от 100 км от Видин. Автомобилният завод е построен през 1976 година съвместно от румънското правителство и Citroën. През 1994 година там започва производство корейската компания Daewoo до 2006 година, когато партньорството е прекратено и заводът преминава изцяло в ръцете на румънските власти. Форд купува съоръжението през март 2008 година, като първоначално притежава само част от дяловете, но постепенно изкупува всичките и в момента е 100% собственик на завода. Отначало в него се произвежда моделът Transit Connect, а няколко години по-късно започва да се сглобява и B-Max. Сега в предприятието е съсредоточено производството на кросовъра EcoSport, чието предишно поколение се правеше в Индия. Съвсем в обозримо бъдеще ще започне там да се произвежда и четвърти модел, за който Ford все още не дава да се обели и дума. През 2017 година от конвейерите на предприятието са излезли около 60 000 нови кросовъра EcoSport, но през 2018 година тази бройка е увеличена повече от 2 пъти или около 130 000 единици. Цялата инвестиция на Ford до момента надхвърля 1,5 милиарда евро, като само заради новият EcoSport във фабриката са инвестирани 200 милиона евро. Готовите кросовъри от Крайова се изнасят в 27 държави, сред които са най-големите европейски пазари Германия и Великобритания, а едва 1% от произведените коли остават за дилърите на марката в Румъния. Заводът е почти изцяло автоматизиран. Около 85% от основните производствени процеси се извършват от 1500 робота, всеки на цена от над $500 000 евро. Персоналът към момента е около 4500 души, към които скоро ще се присъединят още 1500. Самият процес в завода покрива най-високите стандарти. Всеки служител е така обучен, че да може да изпълнява 3 различни дейности. Това позволява по-висока гъвкавост и взаимозаменяемост на кадрите. В продължение на целия производствен процес се правят многократни и точни проверки на качеството. Независимо дали става въпрос за момента преди напускането на сглобената груба конструкция на купето или след монтирането на интериорните елементи и осветителната система. Контролът върху качеството е на най-високо ниво, като има специален полигон, на който колите се тестват допълнително след като слязат от конвейера. Освен автомобили в Крайова се произвеждат и двигатели, при това най-популярният агрегат на Ford през последните години е EcoBoost в два варианта. Първият е 3-цилиндров с обем от 1 литър, а вторият е 4-цилиндров с обем от 1,5 литър. Годишният обем на производство на мотори е 300 000 единици при възможност за 350 000 единици. Въпреки огромните инвестиции в района, Ford не получава специални преференции от румънското правителство. От компанията дори са готови да инвестират в лошата инфраструктура на региона, която сериозно забавя транспортирането на вече готовата продукция до страните в Западна Европа, основно чрез влакови композиции. В радиус от около 250 км от Крайова пък има голям брой компании, включително и български, които доставят различни компоненти за нуждите на завода.